Днешното заседание на Министерски съвет приехме нормативни промени по отношение на така наречения координационен съвет за подготовка на Република България за членство в еврозоната. Посредством тези промени постигаме съответствие с сегашния състав на правителството и заместник министър-председателя по управление на европейските средства в мое лице става член на този координационен съвет за подготовката на България за членство в еврозоната. Правим и промени с цел по-доброто, по-ефективното, прецизното функциониране на този съвет, които са насочени именно към ефективната работа по тези теми, практическото осъществяване на подготовката за присъединяването към еврозоната. Нашата цел е всички тези процеси, които вече са стартирали, да продължат да се случват без забавения, без спирания. Знаете, че има приет национален план за въвеждане на еврото. Той беше приет от редовния кабинет. Там е заложена и индикативна дата, целева дата, 1 януари 2024 година. Наша отговорност като служебен кабинет е всички технически процеси, които трябва да се случват в идните седмици, да продължат да се случват без забавения. За България и за служебния кабинет продължават да бъдат основен приоритет всички процеси на по-тясно сътрудничество, на по-ясна и тясна интеграция във всички европейски процеси. Членството ни в Шенген, членството ни в еврозоната, членството ни в ОИСР. Страната ни има доста работа да изпълни, за да се случи всичко това ефективно. В този процес това предполага сериозна координационна дейност и сериозна организационна и експертна работа. В идните седмици ние, редом с министъра на финансите и гуверньора на Българската народна банка, ще работим в рамките на координационния съвет, така че вече приетите цели и етапи да се случват. Има конкретни задачи, които трябва да се придвижат. Те се движат от 7 работни групи. Аз ще бъда председател на работната група по макроекономически анализи и публични финанси, която ще анализира каква е икономическа политика и как икономическата политика на България ще бъде повлияна от влизането в еврозоната. Освен това, има работна група по публична администрация, за небанковия финансов сектор, по пари и платежна инфраструктура, за нефинансовия сектор. Работната група защита на потребителите е изключително важна, за да осигури, че всички процеси са подготвени, които касаят бъдещото двойно обозначаване на цените, контрола върху замяната и закръгляването на цените от лева в евро, информирането на потребителите. Ключово ще бъде и работната група комуникация. Очаква се комуникационната стратегия за еврото да бъде завършена в близките седмици, като кампанията трябва да обърне сериозно внимание върху мерките за защита на потребителите. Доброто информиране и повишаване на информацията на гражданите по отношение на еврото ще спомогнат за разсейване на необосновани страхове по отношение на ценово покачване, както и ще гарантират гладкото протичане на целия процес в бъдещето. Кампанията трябва да достигне до всички групи в обществото. Освен това, съществува и създадена е вече междуведомствена работна група, която работи по законодателните промени, така наречения закон за въвеждане на еврото. Тя трябва да произведе резултат в идните седмици, след което, разбира се, този законопроект, когато е готов, ще бъде входиран в парламента и оттам нататък ще бъде в ръцете на парламента, както и всички други бъдещи решения по тази тема. Ние като служебен кабинет имаме отговорност всички технически процеси, които вече са започнати, да продължат да се случват. Знаете, моето мнение и мнението на служебния кабинет продължава да бъде, че присъединяването към еврозоната ще донесе ползи на България. Те ще бъдат репутационни, имиджови, ще донесе ползи от гледна точка на отпадане на различни транзакционни разходи, различни разходи на фирмите, ще повиши доверието в страната ни, ще подобри инвестиционния климат. Не на последно място обаче, за мен е изключително важно да кажа, че светът се намира в една много турбулентна среда. С оглед на тези геополитически турбуленции, за България е важно да не остава отново в периферията на всички процеси, а трябва да се бори да бъде част от ядрото на Европейския съюз и именно чрез тази работа ние се грижим това да се случи. Днес България и служебното правителство подаде първото искане за плащане по плана за възстановяване и устойчивост. По него страната ни очаква тази есен над 1,3 милиарда евро, за проекти и реформи, които да се влеят в икономиката и да я направят по-устойчива и по-силна. Това е една ключова стъпка пред нас, но е една от много. Ние трябва да гарантираме, че всички реформи и инвестиции в идните години ще се случват, да защитим поетите ангажименти, да докажем, че имаме отговорността и сме си поставили за цел България да бъде по-силна като икономика, процесите да се случват по-прозрачно и спрямо европейските практики.
Знаете, че когато правителството на премиера Гълъб Донев встъпи в длъжност в началото на август, имаше един отворен казус, един проблем по един проект. Уверени сме, че максимално бързо намерихме най-чистото и правилно решение. Благодарен съм на колегите от МВР, че работят усилено по този казус и смятам, че той ще бъде решен. Ние сме се фокусирали обаче и по всички тези неща, които трябва да се случват по отношение на второто плащане. Така че да гарантираме, че и следващите плащания ще бъдат осигурени тогава, когато трябва да отчетем различни цели, различни индикатори, различни реформи, страната ни действително ще е защитила, ще е направила нужното, за да покажем, че сме готови да се движим по-бързо, да догонваме по-уверени останалите страни от Европейския съюз и да бъдем равноправен член с тяхната регулаторна рамка, с всички тези важни реформи, които предстоят пред страната ни. Благодаря ви.